Много харесвам да разкривам фокуси. Те от този мащаб. Някак съм ги разкривал специално като гледам. Еми да, това се вижда. Един метър от мен. А човек вижда само има един направо бати и фокуси. Аз обичам пък да ме лъжат, много ми е хубаво. Сериозно. Ясно. Ето като децата си. Смеха съм да ги разкривам. Ти знаеш ли е този фокус? Повинно ми събрали. Монета има тук. Да. И бит, дай се. Духни. Сега е тук, духни. Върнах я. На теб ти е смешно, аз обаче. Я пак. Да, бе. И бяхме 5-6 човека и другите. Абе, глупак. Аз какво, бе? Не го загрях, мич. Връзвам се, бе. Аз като видя фокуси... Сина ми го разкри, аз обаче след така.